Какво става, хора? Днес ще играем на Stumble Guys и ще ви показвам трикчета, за и вие да успеете. Да, сега да преминаваме към клипа. Шиш, бро. Така, хора, докато не успеем да го направим това пък, няма да стане от този. Докато не успеем. Докато не успеем, няма да го направим. Няма да стане. Някой има това от нови апдейт. Аз мога да го ударя. Ето, хора, това трябваше да стара. И тя е едно друго. Което от другите ми предизвикателства. Трябва да знаете какво ще е. Да, и в последната игра съм поканил Гочка, защото трябва да поканим Гогича в последната. И тогава да, той ще ми показва. Той ще ми казва как. Иначе няма да играе с мене. Само ще ми казва. Така че ще чувате само неговия глас. И моя да е. Шиша, бе! Така, хора, последен раунд поканвам Гочика. Само че ви не гледате. Така, хора, поканих Гогича и да. Гогич, какво трябва да правя сега? Ми кажи. Защото аз не мога. Трябва да показвам на хората, ама не мога. Тя да скочи в последния момент. Окей, Гогич. Гогич, това беше лесно. А тук какво трябваше да правя? Тук в последния, окей. Ще е перфектно, Гогич. Как трябва? Тук трябва да се застилиш. Така. Трябваше. Я да видя. Окей. Аз го направих. За малко ще го направя. Ама има един трик, Гогича го прави 5000 пъти го прави. Нали, Гогич? Ти трябва да го знаеш. Така от стъпалото скачаш на края, не знам как го правиш, ама ще успея и аз, сигурно. Така прави бум, новия мулт и бум. Не знам как го правиш, брат. Не знам как го правиш. От стъпалото. Това като бък отзад напред. Да, това ще се го пазва за там. Така точно трябва да е. Так бък направиш. Така трябва да стане. Бам, бам. Така. Пасна лесно на земята. Окей. Така всеки може да го убие. От средата. Според мен.
Брат Гогич! Гогич! Направи го. Уф. Там натиснах само скока хора. Еми хора, надявам се видеото е харесал. Ако е така, може да се абонирате в канала. И чао!